Още едно лице от Видинска област, при което е бил установен COVID-19, е излекувано, съобщават от пресцентъра на областната администрация. По данни на регионалната здравна инспекция, към днешна дата потвърдените случаи на коронавирус в областта са 217, като 194 души, заразени с COVID-19, вече са излекувани. От началото на пандемията във Видинско са починали 20 човека, положителни за COVID-инфекция. Активните случаи са 3. За страната през последното денонощие са потвърдени 174 нови случая на заразени с коронавирусна инфекция при направени 2775 PCR-тестове. Тези данни отчита Националната информационна система. С тях общия брой на потвърдените случаи на коронавирус в България от началото на епидемията става 5914. 2664 от тях са активни. Броят на оздравелите вече е 3000 души. Други 250 човека обаче са загубили битката за живота си. Четирима от тях са починали през последното денонощие. От 1 юли с промени в закона за бюджета на държавното обществено осигуряване е определен нов минимален размер от 250 лева на основната пенсия за осигурителен стаж и възраст. Поради това увеличение от този месец има и при други пенсии за трудова дейност, приравнени на минималния размер на съответния вид пенсия. Максималният размер на пенсиите или на сбора от пенсии без добавките към тях се запазва на ниво 1200 лева. Повечето от нашите съграждани са доволни от увеличението на месечните си възнаграждения. Други останаха скептични, показа наша анкета в първия ден от раздаването на пенсиите за месец юли. Много така позитивно гледам, аз съм взимал минимална пенсия и сега беше още 20 лева, беше така, беше 12 лева. Благодаря на Господа за това, че сме живи и здрави и така. Оцеляваме, оцеляваме. Такъв е живота. Понеже аз съм с инфаркт, имам два стента в мен и много пари давам за лекарства. И тия пари къде сега ще ми ги дадат, ще ми помогнат да се издържам, че иначе страшна работа. Ако не са дъщерите ми, децата ми и внучките да ми помагат, аз съм попаднала. То не е едно да платиш. Много сметки, много разноски. Хората добри дават пари на старите хора. Бил съм началник гара на Видин 12 години и Обладнянци 20. Завършил съм пежа и изкарал съм екстра. Жалко е, че бабата си отиде при 12 години, но така е. Как се отрази на нас за нищо? Е 6 лева, какво мислиш на 100? Ще има за 1 килограм сирене. Значи аз съм бил в чужбина, там социалната пенсия за човек, къде въобще не е работил през живота си, е 700 евро. А при нас какво е? Не мога да вземе и половината от това, къде го дават на хората. Само за 2 дена цигарите ми покрива. Така че благодаря колкото е. Абе, да аз си набрех чувалчето. Толкова голямо увеличение. То преди да увеличат пенсиите, като е цените на много работата, нищо. Увеличението е малко сравнение с цените на храните, другото. Изплащането на пенсиите за този месец започна днес и ще продължи до 20 юли. Плащането на парите чрез пощенските станции се извършва съобразно изготвен график. Преводите на юрските пенсии по сметките на пенсионерите, които получават парите си по банков път, бяха извършени днес. В национален мащаб над 2 милиона и 90 хиляди пенсионери ще получат увеличение на размерите на получаваните от тях пенсии и или добавки. Резултатите на седмокласниците от националното външно оценяване по български език и литература и по математика бележат лек ръст спрямо предходната година. Това сочи анализът на Регионалното управление на образованието във Видин. 632 ученици от цялата област са положили изпитите в средата на месец юни. Като резултати само ще кажа в цифри.
От 2019 година резултатът регионалния по български език е 46,66 точки, а националния 53,06, а през 2020 година 44,84 и към момента 51,06. А по математика резултатите са както следва: през 2019 24,40, а през 2020 28,70 за област Видин, което, както ви казах, е за нас повишаване и по-добър резултат. Успеваемостта на учениците по съответните предмети се дължи на обединените усилия и на сериозното отношение към учебния процес от страна на учениците, учителите и родителите. Именно това е помогнало за пълноценното усвояване на знанията по време на дистанционното обучение. Ясно е, и министър Вълчев го каза, че когато семейството има по-добро отношение към образованието, съответно и резултатите на учениците са по-добри. И това го показват някои от анализите. И съответно целта на всички задачи, които се дават на националните външни оценявания и изобщо работата на учителите през годината е учениците да се научат да мислят, а не да наизоставят по-голяма част от учебния материал. С оценките от матурите седмокласниците участват в държавния план прием за 27 профилирани и професионални паралелки в училищата на територията на Видинска област, които предлагат гимназиален етап на средното образование. Днес в 17 часа приключи подаването на заявления в училищата Гнезда. В момента 632 ученика са подали заявления, т.е. всички тези, които са се явили на националното външно оценяване. Напомням на някои от родителите, ако случайно са объркали реда на подадените учебни заведения, могат да го променят до края на деня в регионалното управление на образованието. Подаването на заявление протече изключително спокойно и по електронен път 50% бяха подадени, другата 50% в гнездата, определени от регионалното управление на образованието. Така че като начало, като първо класиране, смятам, че за сега нещата са добре. Има деца за всички паралелки и съответно надяваме се, че те всички ще се запишат в там, където бъдат класирани. Ако съответно не им хареса, те знаят реда, по който могат да променят класирането. Първото класиране, според желанията на учениците и техния бал, образуван от оценките по съответните предмети, ще бъде публикувано на официалната интернет страница на Регионалното управление на образованието във Видин в понеделник, 13 юли. Русенският университет има традиции и изградени добри практики в използването на информационно-комуникационните технологии и може успешно да отговори на предизвикателствата на днешния ден. Това заяви за телевизия Видин ректорът на Висшето учебно заведение, професор доктор Христо Белоев, по повод готовността за новата академична година. Ние в условията на пандемия Русенският университет се справихме отлично, имайки една много добра база. В последните 10 години над 80% в облачна технология са базирани нашите учебни пособия, лекции, пособия за упражнения. И сега само за 2 месеца те достигнаха до 95%. Сега лятото на 100% всичко ще бъде качено в облак. И ако се наложи, ние сме готови да започнем и дистанционно. Но както казвам, живот и здраве, да започнем по нормалния начин, тъй като това е и по-добре за нашите студенти. Припомняме, че Русенският университет създаде виртуална библиотека, достъпът до която е свободен за всички преподаватели и учители в страната. Тя е разработена от екипи на Центъра за иновационни образователни технологии и Центъра за дистанционно обучение и в нея се съдържат пълен набор от кратки видеолекции по иновационни образователни технологии.
По традиция в село Майор Розуново откриха жътвената кампания. Те избраха датата 5 юли, когато отбелязваме летния Атанасов ден, защото според обичая именно на този ден започва жътвата. За втора поредна година домакин на събитието е земеделският производител Дафин Лападатов. Водосвет за здраве и берекет отслужи отец Банко. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя и Твое сохраняй, крестам Твоим жителству. И нека да благодарим на Бог, че тази година беше милостив към всички трудолюбиви хора, отбеляза отец Банко. И нека да пожелаем все с това усърдие, с това трудолюбие да продължават напред. Защото във вашите ръце, както е казано, е хлябът наш насушни. А това е хлябът, който ние го претворяваме и в тяло Христово. Пожелавам на всички, които живеят в това село, най-вече на тружениците, на агробизнесмените, благодатна, благословена година и винаги да се радвате на труда на вашите плодове. Честит празник на много години! Бог да ви благослови! Амин! Домакинът Дафин Лападатов пожела хубаво време, добър урожай и здраве на всички! Господ да ни помага да задържи, да мога да прибереме реколтата, да има хляб за всички хора. Да сме живи и здрави. И благодарим, и благодарим до година, и до година пак ви очакваме. Покана, а ние пак ще ви уважиме. Към пожеланията за спорна жътва се присъедини и Емилия Стоянова, секретар на Народно читалище Пробуда в село Майор Розуново. Жътвата е върховен момент в битието на българското село. Още с засяването на посевите, мислите на стопаните са насочени към тези горещи дни, когато идва времето да се пече хляба, както е казал народът, и да се прибере житото. Под палещите слънчеви лъчи искам да благодаря на арендатора Дафин Ценков Лападатов, който за втори път ни покани нас, самодейците и читалищните дейци от Народно читалище Пробуда 1901, село Майор Зуново, за да пресъздадем ритуала. За нас жътвата се превърна в празник. По този начин не само пазим традицията, но и умело приобщаваме по-младите. Сред нас е и арендаторът Огнян Методиев Блажев. На всички арендатори пожелаваме здраве, голям берекет и безаварийна жътва. Празникът продължи с ритуално зажънване на нивите. Според местната традиция, стопанката зажънва първата ракойка. Смята се, че по този начин прибирането на реколтата ще приключи на време и житото ще напълни хамбарите. По време на ритуала жените жънеха със сърпове и връзваха снопите с въже от житни стръкове. Само стопанката на нивата Марияна Лападатова жънеше с косер и завърза първия сноп с червен конец за здраве и берекет. Да пребъде България! Арендаторите хвърлиха монети около жънатите класове и сложиха паричка на питката с пожелания за голям берекет и много здраве. Групата беше предвождана от най-малката жътварка Рая Лъчезарова. Всеки участник в ритуалното зажънване получи по парче от ароматния хляб, символ на плодородието. А краят на жетварския празник бе белязан с кръшни хора и богата почерпка. Шишмане, цариване,
Това е Елена Стефания Сенова, една от призьорките в националния конкурс на Певи от Северозапада. За поредна година ученици от Видинското училище по изкуства Свети Свети Кирил и Методий участват в конкурса, чиято цел е да популяризира певческото, инструменталното и танцовото фолклорно изкуство на Северозападна България. Тази годишното 12-то издание на надпреварата бе видеоконкурс. Аз съм горда от факта, че нашето училище има такива талантливи деца, има такива преподаватели, които работят с тях и независимо в тази извънредна ситуация, дистанционно, те успяха дистанционно да направят репетиции, да се подготвят за конкурса и съответно да участват. Желание много от нашите ученици. Малко така не беше скучно тези месеци, защото нямахме изяви, но както вие споделихте и публикувахте нашия концерт във връзка с 135 годишната, те успяха да се включат, да направят записите, макар и в домашна среда. Те участваха и сега, благодарение на госпожа Живка Сливанова, нашия учител по музика, който успяхме да попълним формата за кандидатстване в този ежегоден конкурс напеви на Северозапада, Монтана, и така успяхме и се включихме, желаещи много, но единствено тези ученици се класираха, така че ние сме горди от факта, че отново имаме първо място, второ място на нашите ученици. Марио Целов, Цветомир Рафаеля Юриев и Миглена Красимирова са другите трима участници, които под ръководството на музикалния педагог Живка Сливенова успяват да се преборят за призовите места в творческата надпревара. За поредна година ние участваме в конкурса на Певи от Северозапада. Нашето училище е единствено по изкуствата и за пореден път достойно се представи. Три първи места и едно второ място, около 40 участника. Възрастовата група беше от 8 до 13 години. Марио Целов, той е за първи път участва и представи песни от Северозападна България. Миглена от 7 клас, Елена Стефани също първо място и второ място за Цветомир Рафаеле Валентинов. Сред задължителните условия за участие в конкурса бе участниците да са облечени в народни носии, а едно от изпълненията да е от Северозападна България и Северняшката фолклорна област. Първа награда във втора възрастова група печели 10-годишният Марио Целов, който изпълнява блестящо песента «Чие е това момиче» на любимия на поколения българи Любен Захариев Фуро. Щастлива съм, че въпреки дистанционното обучение, ние бяхме пак на ниво и доказахме, че средно училище Свети Свети Кирил и Методий, единствено от тук в тази област, доказа за пореден път, че има даровити деца и продължават да изпълняват песните на Северозапада, да се учат от Кайчо Каменов, и щастливи сме, че две от тези деца се явиха на проверка на способностите и остават в нашето училище. И тази година организатор на конкурса бе Общинският младежки дом в Монтана в партньорство с Сдружение Младежки Северозапад и Школата по български народни танци Стоянови. Тази годишното издание отново даде възможност на десетки даровити деца да представят фолклорното богатство на Северозападна България. От 13 до 17 юли ще се състои 11-то издание на Младежкия фестивал на изкуствата Дъбрич. За първи път обаче фестивалът няма да бъде в зоната до крепостта Баба Вида, а ще се проведе онлайн. Обстоятелствата налагат малко промяна на формат, на подход, но на 13 юли първата работилница е в 10 часа сутринта, понеделник, и цялата седмица от 13 до 17, от понеделник до петък, ще има работилници онлайн, всякакви. В понеделник работилница сутринта от 10 часа
по-хендмейд, ръчно творчество, да го наречем, която е кръстена с блъсъка на сръчните. В 5 часа ще имаме работилница по бизнес комуникация. След което във вторник сутринта ще имаме фотография за начинаещи и в 5 следобед дизайн на по-скоро като рекламен дизайн. Идната сряда от 10 и от 14 часа ще се проведе работилницата по актьорско майсторство. Този онлайн клас ще въведе накратко в основната театрална терминология и етапите от подготовката на всеки актьор върху ролята. 17 часа пък ще бъде работилницата по движение. Този клас ще бъде комбинация от различни методи на работа, чрез които участниците ще разгърнат усещането си за движение. Водя един от старите в смисъл на дългогодишни ръководители на танцовата работилница на Добриш Влади. На следващия ден в четвъртък от 10 ще имаме работилница за калиграфия, а в 5 следобед за хип-хоп култура. И последния ден продължаваме с калиграфията, този път обаче калиграфия на кирилица от 10 часа и последната работилница от 17 брейк танци и фристайл танцуване. Така че това са 5 дни, общо 11 работилници от 10 и от 17. Всяка работилница ще бъде с различна продължителност, но не повече от 2 часа. Участниците ще могат също да се включват с дискусия. Хубавото тази година, обикновено единственото оплакване на участниците всяка година е, че трябва да изберат само една работилница. Когато Добрич е на живо, се избира само една работилница, в която прекарваш цялата седмица. Тази година обаче ще могат да участват в абсолютно всяка. Могат да се включат и повече хора. Няма да имаме такси. Това е, макар ще таксите винаги ще бъде минимални, но все пак и това е някаква форма на добра новина, че те работилници ще бъдат изцяло безплатни и всички ръководители доброволстват, за да ги осъществят както всяка година. Така че спокойно ще могат да се включат всички участници, които желаят. А добрата новина е, че тази година няма и възрастово ограничение. Тоест за първ път в историята на Добрич в работилниците ще могат да се включат и хора, които не са в възрастовия диапазон 14-21, ами са и по-големи или по-малки, които е интересно. Са добре дошли. За нас организаторите Видин е много специално място, допълни Михаил Стефанов. Уникален град за фестивал. С община Видин винаги работим в много близко партньорство. Истината е, че ни липсва, но ситуацията е така. Надяваме се до година да направим вече истинско 11-то издание на Добрич на живо. След месеци на отсъствие отново в залата и на състезания с спортистите от клуба Бъдин ММА. Тези месеци обаче оказват влияние върху представянето на спортистите, обясни треньорът им Любо Гешев. Пари нямаше, средства нямаше, не можехме да тренираме, не ни пускаха в зали никъде. Тренирахме по паркове, някои хора от отбора тренираха, други не, нямаха възможност. Повече от хората са по селата, заминаха си. И родителите им също не работят и кризата беше ужасна. Както и в цяла България, така и на състезанието ни намалиха времетраенето на срещите. От 5 минути минаха на 4, защото почти всички не беха така много подготвени, но някои клубове в София си тренираха и си беха добре. От държавния лично отборен шампионат по самбо и бойно самбо за мъже и жени в Панагюрище, състоял се на 4 и 5 юли, клубът има спечелени 2 медала. След 3 победи в категория до 100 кг, Иван Иванов печели златен медал, а на Момчил Янчев малко не достига, за да стане първи. Състезанието беше доста силно. В смисъл за по-леките категории, аз не се затрудних много. Заради подготовката, която направихме тук. Благодаря на всички момчета за подкрепата най-вече, защото без тях нямаше да се справя. Те през цялото време ме окуражаваха и ми даваха съвети какво да направя. Благодаря на моя треньор, без който нямаше да стигне до тук. За един спортист да го лишиш от зала, да го лишиш от тренировки, това е равно на болест. Отрази ли се по някакъв начин? Отразява се. На 100% се отразява и на резултати, и на подготовка, и на всичко.
Можеш да дадеш повече от себе си. Да, можеш. Определено можех да дам още повече. Свалих и категорията, нали, слезох в долна, бях в по-горната. И така се отрази. Иначе състезанието беше много, много силно. Доста софийски отбори, Левски, ЦСКА и Линден, нали, които се подготвят, спортни училища, които се подготвят, деца казват, юношка възраст. Макар че е създаден преди 5 години, клубът вече има спечелени редица титли и отличия. Имаме 4 медалисти от европейско. Иван Иванов на тежка е носител на трети на европейско на ММА, втори в Казахстан на световната купа по бойно самбо, трети на европейски турнир, има един като европейското в Беларус под егидата на Лукашенко, там стана трети. Иван Първанов е европейски, трети на европейски, медалист от ММА. Сега ще го пускаме не само, той е в ЦСКА, но 2 години ще игра за мен в ЦСКАто. Такава не е оговорката в спортно училище в ЦСКА. И след това ще играе за тех 2 години и след това се връща пак при нас. Освен ММА, клубът развива и самбо. Миналата година спортистите имат спечелени 3 медала на самбо и още толкова на бойно самбо. А в категориите, в които участваме, има много конкуренция и много народ. Аз съм в тия силните категории от 74 нагоре и по 15, 18, 19 човека е мало в категория и се класирахме. Но Иван сега ще играе на европейското през октомври месец, ли ще бъде по самбо и ще видим за ММА. Сигурно ще играе там на европейско и на световно. Момче също го гласиме за европейско и за световно по ММА. Следващото участие ще бъде европейското. Ще има лагер преди европейското някъде един месец и след това ще бъде европейското. За те мисля, че самбото правят една година европейско, една година световно правят. През година ги правят двете неща. А на 1, 2, 3 септември ще участваме на ММА.